Che cosa? Bobby, ile stečím začít to. A, jest violet prawie. Strafnie. Ty babiczka. Да, просто допомінимо. А ведат куча. Куча пошли. Як? Está same? Beautiful. Ne odi. Facciamo vedere che facciamo da giave. Veramente. Dobro je. I papà mi trail dog. Samo mene mi se pika così, ne? Cari tre vode i camion che cari. Ah, trebalo. Mamy gumity?
trasă, da? Има байкерски, знаеш? Сега бързо намира да си отива на байкерка. Той пуска тази на топка. Ме викаш? От теретана? Да, бе? Да, бе, има. Браво. И да минава. Значи, поздрав до Думбалчето. Гръцка. Можем да ги погодам от новия. И зато че го почекам. Сега да басим едно видео да ни направи. Айде. А, видимо, че Айде! Видей! Го види, че направя. Ау! Ау! Dali vide na Carpana. Poste Carpana, dali vide. Ne sнимам. Ай! Записайте, ходиме, адреналинче. Не обзирам овде много. Stasa već var.
Копекол рър. Да видиш какво направихме на Карпана. Дали видео на Карпана колко много ми се изглежда тачак? Дали видео? Там ми беше сън да го направим и никой не можех и се една среща, никако само.